За мен е изключително приятно, след като не за първи път да говоря. Обикновено лекторите изказват благодарност в края на лекцията си, обаче аз ще си позволя да ви благодаря предварително за това, че отделихте времето си да присъствате на лекциите, които поставяме на вашето внимание. И така, след като животните в резултат на сполучлива селекция или развъждане са получени и ги има, трябва да ги нахраним. За съжаление, проблемите в областта на храненето у нас са много сериозни и вероятно ще стане въпрос за тях след лекцията, но аз ще си позволя пред вас да представя лекция на тема Ефективно хранене на животните, принципи и съвременно разбиране. Там долу в ляво, ако виждате, нещо се е получило с датата. Датата явно не се вижда, но така. Какво всъщност, върху какво ще спра вашето внимание? Основните въпроси ще бъдат познания за фуражите, общи принципи на ефективното хранене, специфика в млечното говедовъдство, специфика в месодайното животновъдство, бъдещи стратегически направления в областта на храненето и накрая, разбира се, заключение. И така, ако в религията началото е зловото, то в храненето началото са фуражите. И така, в рамките на Европейския съюз с неговите 28 държави членки на година се изхранват по последни данни на ФФАК 478 милиона тона фуражи, от които в това число 233 милиона тона груби фуражи, 245 милиона тона концентрирани фуражи, плюс 58 милиона тона закупени, а също така 156 милиона тона в производство на комбинирани фуражи. Виждате какво е голямо значението на фуражното производство за състоянието на животновъдството. И така, но тези количества, които се съобщават, не са това, от което ние имаме нужда като специалисти. Ние трябва да разглеждаме фуражите и храните при хората не като количества в тонове и калории, а в зависимост от хранителното съдържание, което те носят. Колегата преди мен говори за развъдна стойност. Тук и ние пак ще говорим за стойности, само че вече за хранителна стойност на фуражите. Методите, с които се определя хранителната стойност, са два основни вида, а именно химични и биологични методи. Кои са химичните методи? От 1864 година в световен мащаб се използва така наречената ВНД аналитична система, която се приема за класическа, която и до днес продължава да се използва. Новите аналитични методи представляват анализ частичен на химичния състав на основните хранителни съставки, въглехидрати, суров протеин и мазнини. Какво представлява ВНД системата за анализ на фуражите? По нея се определят по аналитичен начин 4 показатели и един се изчислява. По този начин се определя тоталния химичен състав на фуражите.
Основните хранителни вещества, които се определят аналитично, това са суровия протеин, суровите мазнини, суровите мазнини и суровата пепа. Безазотните екстрактни вещества се изчисляват по един много прост начин, като разлика от 100 и сумата на тези останали 4 показатели. Обаче, съвременните аналитични методи и разработки доведаха до това да се определи, че съдържанието на сурови влакнини в фуражите не е достатъчно точен показател от гледна точка на оползотворяването и смилаемостта. Поради тази причина се стигна и се разработиха методи за така наречения детергентен анализ на фуражите, в резултат на които се определят съставки като неутрални детергентни влакнини, киселинно-детергентни влакнини, целулоза, детергентен лигнин и така нататък. Само накратко ще си позволя да кажа, че от съдържанието на неутрални детергентни и киселинно-детергентни влакнини основно се определя оползотворяването на енергийната част на фуражите и най-общо това, че равнището на неутрални детергентни влакнини по принцип е с около 35% по-високо от останалите детергентни влакнини. И така, ВНД системата е класическата оценка на фуражите и при нея животното се приема като черна кутия. Значи, какво става вътре? По продължението на храносмилателната система, тази система, ВНД анализът, не дава представа. Фокус върху смилането. Тази система слага фокус върху смилаемостта върху целият храносмилателен тракт на животното. Хранителната стойност носи допълваща информация. Но, независимо от всичко това, има една основна полза, че хранителната стойност на една дажба или рецепта може да се изчисли от табличните данни за компонентите. Какво представляват новите системи за оценка на фуражите, които от 1950 година насам масово навлязаха в научните разработки, а така също и бяха приложени на практика. Пропуснати в новите системи са пропуснати смилаемите хранителни вещества по ВНД анализа като база. Освен това, пропусната е адитивността на фуражите. Нещо, което е изключително важно. За някои хранителни вещества се изисква да се определи потенциалната смилаемост и фракционалната скорост на разграждане. Системи за оценка на фуражите, протеинови, енергийни или комбинирани, са предложени в много държави и основните, които са с най-голям практически успех, това са френската протеинова система, холандската протеинова система, северната фуражна система, датската фуражна, немска фуражна и тази на Америка, известна като CornellNet Carbohydrate and Protein Systems. Другите страни, включително и ние понякога, използват някои от тези системи с модификации. Какви са насоките за развитие в оценката на фуражите? В съвременното развитие по това направление се стигна до промяна от класическите системи към модели с по-голям механистичен подход, който да описва истинската усвоимост на хранителните
която е разработена от Русел 1992 година. Последните от 2015 година има подобрения, модификации, в които са взети предвид постиженията в световен мащаб по разработките в тази връзка. И другата система е Non-For системата. Ето я, какво представлява. Ето това е цялото съдържание. Тя е сравнително по-нова от 2011 година и няма съществени различия от американската, но са заимствани основните принципи и положения на американската система, но са приложени конкретно за фуражите в северните държави Норвегия, Дания, Исландия и Швеция. И така, на какво разчитат основно тези две системи? На методи за определяне на потенциалната съдържанието на суровия протеин и на чревната смилаемост. Основното е именно разградимостта на фуражите в червата или така нареченото rumen degradability protein, в резултат на което се изчислява този протеин, количеството на дажбения протеин, който е преминал байпас, неразграден през търбуха. Тези системи разчитат на инвитро смилаемостите. След като преминат фуражите и хранителните вещества през търбуха, отиват в червата, където също има методи и начини за определяне на смилаемостта. И тук трябва да отворя една малка скоба и да направя едно уточнение, че много от хората в практиката, включително има и наши колеги, които не правят разлика между разградимост и смилаемост. Значи, когато говорим за разградимост, се разбира разградимост в търбух. Когато става въпрос за смилаемост, става въпрос за смилаемост в червата или в целия храносмилателен тракт. Това са понятия, които много точно трябва да се знае съдържанието и много точно да се употребяват и използват. Методът за определяне на смилаемостта в червата е чрез мобилните турбички, което е нещо подобно на инсако метода, но в малко по-различен вариант. И тук също има инвитро смилаемости във връзка с червата. И в тази връзка аз искам да споделя един опит натрупан в определяне на наши разградимости и смилаемости на български фуражи и понякога за целите на проучването се изважда цялото количество на съдържанието в търбуха. Лично аз го правя за 45 минути, но не съм от най-бързите. Така, по-нататък, отделянето на твърдата от течната фракция става както е показано. После всичко се връща в търбуха, след като е претеглено твърда и течна фракция и са взети съответните проби. Това е една китайска работа, обаче целта оправдава средствата. И така, какво е необходимо? Определят се в резултат, какво е необходимо за определят се основните хранителни компоненти, протеин, неутрално детергентно влакнинско бяла. Прави се характеристика на разградимостта и
изграждане и разтворимостта. Ето още едно понятие и още един показател, който предхожда разградимостта, именно разтворимостта, която се прави в лабораторни условия. И още фракционална скорост на преминаване. Фракционалната скорост зависи от животното и дажбата, но не е съществено за характеристиката на фуражите. И стигаме до един друг показател, не протеин, а вече аминокиселини и тяхното оползотворяване. Този показател взема съществено място в холандската и в датската системи и оценката на биологичното оползотворяване на аминокиселините е много комплицирано. Много по-приложима алтернатива е оценка на истинската смилаемост в филиума и съответно са показани показателите, които се използват. Заключение във връзка за фуражите. Цел на модерното животновъдство трябва да бъде опазване и рационално оползотворяване на фуражите и отпадъчните продукти в съответствие с опазването на околната среда. В комплекса на хранителната верига почва, растение и животно, фуражите имат важно място в храненето на животните. По-ефективното оползотворяване от животните на фуражите и отпадъчните продукти води до намаляване на разходите за производство на фуражи и намаляване на екскрецията. И сега стигаме до ефективното хранене. Какво представлява то? На равнище ферма е едно, а именно това е общата осигуреност с фуражи, произведени и закупени, общият разход за изхранените фуражи, консумацията на фуражи и в частност каква е млечността на база консумация на суховещество. Какви са общите принципи, за да не се отдалечаваме от заглавието, на ефективността в храненето? За специалистите по хранене, колко добре са балансирани дажбите, какво е изпълнението на балансираната дажба и всичко това започва с определяне на консумацията на суховещество. И сега, каква е спецификата на храненето в млечното говедовъдство? Важно ли е? Безспорно. 2013 година посоченият автор Хъджънс от Уисконсинския университет определи в резултат на обобщени многобройни международни експерименти и опит, че оптимумът е от 0,635 до 816 кг коригирано по маслено мляко на килограм консумирано вещество. Това е една стойност изключително важна и не трябва да се пропуска и да се знае от всеки специалист по хранене. За това какъв ще бъде добивът на коригирано мляко и колко ефективно ще бъде производството, зависи от възрастта, растежа, промяната в телесното състояние, живата маса, качеството на фуражите и лактационните дни. Влияе се от адитивите при храненето и условията на околната среда, които влияят като цяло. Ефективността има последствия за околната среда, а именно върху обема на тура, съдържанието на азот и фосфор и други. Повишаването на ефективността на фуражите почти винаги подобрява рентабилността. Безспорно. Брутната ефективност на фуража е някакво съотношение на количеството фураж, необходимо за производство на определено количество мляко. Начинът на определяне на добивите на мляко и фуражи може да е много различен и като резултат се получава различна ефективност.
Това са мляко, добив може да се определи като добив на мляко, мазнини или протеин, добив на сирене, вида на сиренето е определящо, може да зависи от енергията на млякото, от цената на млякото в долари, може би последното е най-подходящо. И още, производството на фуражи може да се определи по няколко начина. Най-напред по количеството на сухото вещество в тях, по съдържанието на труд и енергия, като мегакалории, прогнозната стойност за смилаема енергия, по съдържанието на обменна енергия или нето енергия, определени чрез комбинираното използване на някакъв дажбен модел и химичен състав, по цената на фуража в долари, което може би пак е оптималното, но не е достатъчно информативно, а може да има и други методи. Икономиката на млечния сектор е сложно нещо и е много повече от цената на млякото. Глобалният мониторинг на млечния сектор включва колебания в пазарните условия, биологични въпроси, свързани с производството на фуражи, промени в физиологичното състояние на животните и структурата на стадото. Разработени са световни ценови индикатори като особено важна част за икономиката на млечното производство. Комплексен ценови индикатор за мляко и комплексен ценови индикатор за фуражи. Свързаното използване на тези два ценови индикатора се представя като съотношение на цена мляко към цена на фураж, което винаги оптимално е да бъде повече от 1,5. Аз ще се позволя едно малко отклонение да ви запозная какво представлява ценови индикатор за мляко. Той превръща цените на основните млечни продукти – мляко, сирене, плюсоватка и масло на световните пазари в една хипотетична цена на килограм коригирани по енергия мляко. Към настоящия момент на световния пазар този индикатор има нива $22,4 на 100 кг енергийно коригирано мляко. Данните показват, че този индикатор е достигнал максималните си стойности от $56 през февруари 2014 година, а през февруари 2009 нивото му е било най-ниско – $19,3. Виждате какъв марж има между двете стойности. Установено е, че цената на млякото на световния пазар е от съществено значение за производството на мляко в отделните държави. Наблюдава се закъснение от 1 до 6 месеца за въздействие на цените на световния пазар върху националните цени на млякото в почти всяка държава. Всъщност тази цена е много по-важна от баланса на търсенето и предлагането в рамките на страната. Поради това от януари 2013 година е въведено месечно публикуване на цената на млякото на световния пазар. И другото, което е също много важно, да се знае, или поне да си има така най-обща представа, е ценовият индикатор за фуражи на световния пазар е пряко свързан с този на млякото. Той се определя от цените на царевицата и на соевия шрот, които проистичат от тяхното участие в отлитен по състав, но балансиран по енергия и протеин, комбиниран фураж. Към настоящия момент нивото на този индикатор е $20 американски на 100 кг. Сравнително ниски са били нивата през 2006 и 2007 година, а през август 2012 е регистрирана максимална стойност на този показател $40 американски. И така, продължаваме нататък. Обобщение за ефективността на принципите в млечното говедовъдство. Ефективността на фуражите трябва да се наблюдава, за да се оцени въздействието на храненето и управлението на промените в продуктивността. Ефективността
още нещо много важно. В света на млякото съществува един показател, свързан с храненето, по който регионите се сравняват. Ефективно оползотворяване на фураж. Прието е той да се определи като добър, ако стойностите му са повече от единица. Неговата средна стойност в глобален аспект е 1,1 килограма енергийно коригирано мляко на килограм сухо вещество от фураж. Фермите в европейските страни и Северна Америка, които базират системите си на хранене върху зърно и силаж, се отличават с най-високи стойности на този показател 1,63, докато в Африка с хранене базирано основно на трайнен фураж имат 0,43% ефективност. Това е точна извадка от една моя публикация и мисля, че е важна, затова ви изчетах подробно. И така, на следващо място е месодайното говедовъдство. Съвсем накратко. При това направление в преживното животновъдство много е важен какъв е типа на породата, дали са скъснозрели, къснозрели, които имат нормална мускулатура, или са къснозрели с така наречената двойна мускулатура, т.е. в 1 кг жива маса се съдържат почти 2 пъти повече месо. На следващо място е важно да се знае какъв е етапа на развитие на животните и това. Дали телето е бозаещо, дали е убито, дали е подрастващо и животните, които са малки, виждате в горния десен ъгъл стартерната смеска, какви са изискванията за енергия и протеин, а в долния ъгъл са посочени изисквания за хранене в зависимост от дните, като съдържание като консумация на сухо вещества на 100 кг, като процент от живата маса, а също така и съдържанието на нето енергия. В този случай при храненето на животните са взети специфичните потребности на животните, както и развитието на търбуха в съответната възраст. Месодайното животновъдство основно разчита на хранене с обемисти фуражи, които са груби, паша, картечен силаж, силаж от зелени култури, тревен сенаж, сено-слама, концентрираният и комбинирания фураж има допълваща функция и колкото е по-малко участието на комбинирания фураж в храненето на месодайния живот, толкова по-ефективно е производството на месо. Концентрираните фуражи, които се използват при хранене на месодайните животни, в зависимост от вида, има специални претенции към егнината на смилане и се вижда с просто око, че при царевицата егнината на смилане изискването е от 2 до 3 мм, а при пшеницата в горния ечемика и пшеницата едрината на смилане е малко по-голяма. Изключително важно нещо е храненето на добавките, така нареченото адитивно хранене. Позволила съм си една схема на Алтек, в която много случаи са показани взаимодействията на допълване, синергизъм и антагонизъм между минералните вещества, абсолютно необходимо за месодайните породи живот. И така, на този океан от цифри, който виждате, са показани изискванията за угояване на различните породи.
много са подробностите, в зависимост от типа на породата има специфични норми за протеин, енергия, също съответно и възрастта в дни, продължителността в дни на храненето, значи енергия и протеин, също и мазнини. Има и другите показатели, които са съвременните за смилаемост и разградимост. И почти най-накрая, какви са бъдещите стратегически направления, според мен, в храненето. И така, използване на протеин от инсекти, от домашната черна муха. Това е един продукт, който в третия свят се използва много отдавна. В Холандия в момента има огромни промишлени предприятия за производство на такъв фураж. Той вече е навлязъл и у нас. Най-важното и интересното е, че този протеин от инсекти навлиза в храненето и на хората. За сега все още ЕФСА не е дала разрешение, но не се знае. И така, на второ място, това е хидропонния фураж. Вече имаме български опит в тази връзка. Той има много голямо бъдеще и значение, защото само една важна подробност. Той е приложим и приводим при всички видове и категории селскостопански животни и птици. Точка. От тук нататък вече някой може да си мисли, че правим реклама. На следващо място е адитивното хранене. Който каквото и ще да говори, както при хората, така и при животните, не може да има хранене само с фуражи и храни, животни и хора. Без минерали и витамини, без добавки, които имат специфични въздействия по продължение на храносмилателната система, не може да постигаме ефективно хранене. На следващо място е биологичното производство. Все повече се разширява и все по-модерно и актуално. Свидетели сме и сега на АГРА-та, лично аз днес се убедих колко фирми, ферми, асоциации и така нататък има за биологично производство. Принципите на прецизното хранене. Какво представлява с две думи? Прецизното хранене обръща внимание на отделното животно в отделната ферма. И когато ти постигнеш конкретен резултат с това животно, при всички случаи това мултиплицира като резултат цялото стадо. Нанотехнологиите в храненето. Те засягат само и единствено, така, по моя преценка, аз съм се занимавала проучване на нанотехнологиите в животновъдството, но в храненето специално, за именно това, дето преди малко говорихме за адитивното хранене, като добавки. Оползотворяване на отпадъците и превръщането им в фураж. Отпадъци всякакви, от всякакво производство и превръщането им в фураж. Много е актуално и модерно. Отпадъци от хранителната промишленост. Огромен резерв, който тепърва предстои ние в България да си го решим на практика. Превенция на микотоксините. Няма да минем без да можем да работим на този въпрос. Специално при нас в института ние се връщаме към този въпрос, но го поставяме на нови начала, на нови колела, да видим дали ще успеем. Нутригеномика и епигенетика. Какво означава това? Значи, ние у нас до сега не сме подчинили нашите цели във връзка с това. Но да храним животните, първо да селектираме животни, които имат гени за определено хранене. Както преди много години професор Пенковски, професор Коделов сигурно се спомня, да храним животните без концентрирани фураж. Ама те трябва да имат гени за това. Така, нутригеномика.
ще храним животните в зависимост от това какви гени за какво имат. Епигенетиката. Ще храним животни съобразно условията на околната среда. Съвсем накратко. И така, на следващо място, преминаване към агроекологични системи на производство в животновъдството, борба с климатичните промени и повишаване на хранителната стойност на фуражите и храните. В заключение. Знания, които не се допълват, намаляват всеки ден. Малко са младите хора, но за мен това е изключително важно. Благодаря за присъствието. Тук има една снимка, която е много направена със съдействието на други колеги. Така, това е. Аз си позволя да лекцията предизвика въпроси. Защото е хубава лекцията, защото предизвика въпроси. И аз ще изразя някои становища, които не съвпадат с това, което тук си изложа. Имам предвид поставяне на първо място, че тази черна духа щяла да реши проблемите на протеиновите. Няма да реши. От сега казвам, че това няма да реши. Значи, проблемите на, особено на преживните животни, ще ги реши царевичния селаж и люцера. Това е основата, това е гръбнака, а не муките и соята. Независимо сега, тук вече можем да говорим да не бъде генно модифициране и така нататък и другите компоненти. Следващия въпрос, който предизвика малко от мен, това е, че животните трябва да се хранят съобразно екологичните условия. Ами, вижте, ние може да искаме така да ги храним, но 7 милиарда хора, 7 милиарда жители на планетата трябва да ядат. И ние попочнем всичките така да ги храним и тези страни, които така ги хранят, са много зле. Няма какво да ядат и непрекъснато мигрират от Африка, бягат тук в европейските страни. Така че храненето на животните трябва да бъде оптимално, за да могат да се развиват генетичните заложби на хората и да гарантират качеството на произведените продукти. Естествено, че ще има и биологично производство. Това биологично производство по цена всеки не може да го позволи. Тоест, това трябва да има традиционално, то е над 70, над 80%. Така че от тази гледна точка това искам да споделя тези мои разбирания. Естествено, зато и казвам, че овде се дал къде ли надве, едните са за, другите са против. По някои пункти аз и други не. Колега професор Козелов, верен на традициите си, да е много активен в дискусиите. Благодаря ви за това, което казвате. Аз споделям вашето мнение. В никакъв случай това, което беше големия последен мой слайд, не се казва, че това, което изборих като 10-11 позиции, ще реши проблемите на протеиновото и енергийно хранене. Аз казах, че това са стратегически проблеми, в които по хранене ще фокусират вниманието. Значи, аз не съм си поизмислила това от себе си. Да, и като стратегически проблеми са. Тая мука. Значи аз самата бях същисана и изненадана от размера на производството и то е тръгнало случайно от уния, които
че в Брюксел на централните улици тези същите Гана, Уганда, Руанда и не знам си какво, значи те са застъпили и са заели и ги има. И значи от решаването на проблемите при тях, те се прехвърлиха в другия свят. Нашите учени от бялата раса, отдолу в уния държави, работят масово и какво се получи? Ние взехме техните проблеми, пренесахме ги при тях и виждате какво е в това, за което в Холандия говоря за този завод. И не знам, вие понеже не следите тази литература, но те имат такова масирано присъствие и толкова са упорити, настойчиви, те при всички случаи. И освен това, те са направили огромни инвестиции. И тези огромни инвестиции трябва по някакъв начин да се възвърнат. И поради това аз мисля, и за това съм го поставила на първо място този, защото те ни натискат. В момента в нашата лаборатория при нас имаме 15 проби от тези такива. И те, донесени проби, и те сега предстои ние да ги анализираме и да ще даваме консултации, становища, препоръки и така нататък за използването при хранене на птиците. Но така, проблема е, според мен, е масирано присъствието на този източник. Така. Проблема като падне трупното брашно и се отвори една голяма дупка за протеини сега и трябва с нещо да се пълни. Няма се запълни с тази буха. Значи, това ще покажат следващите поколения. А колкото до силажа и до шрота и така нататък, те си остават основни, никой не им оспорва значението, водещото място и така нататък. Най-евтината енергия за животните, това е енергията от царевичния силаж. Каквото и да правим, който и да се опитваме да го избегнем, който го избегна, стига до крах и до недобри икономически резултати. Само с тези биогазови инсталации няма силаж вече в България. С тези биогазови инсталации няма царевичен силаж в България. Това е следната година вече. Да, те ще влизат в конкуренция. В Европа политика ще до 50%, когато трябва от енергията да бъде произведена от дура, което значи много малко участие на села. А при нас, нали, те работи. Нас ни чакат страхотни проблеми. Ако нашето министерство, ако специалистите, в чиито ръце се решават стратегическите проблеми на растениевъдството и на животновъдството, не седнат на една маса и не се реши какво ще е основното производство в растениевъдството. Значи, виждате какво е. Сега е такава путаница и такова безпътие. Вижте сега, понеже ние като участвах в това проект, да ви кажа само за тези биогазови инсталации. Значи, правих в началото на проекта, правих на анализ на нуждите с енергия. Се оказа, че България е толкова много е преизпълнена плана до 2020 година, когато е трябвало да е 14%. А те са 24 в момента. Още преди няколко бяха станали 24. И това всичко е фотоволтаичната система. И много малко друга производителя. Това е проблема в България. Защото ако имаш нормална държава, ще допусне сега вместо тези фотоволтаици да са по покривите на фермите, за да могат да бъдат по-рентабилни. Тъй като има един... Аз винаги съм дал един пример, бях в една ферма в Италия за месодайни крави. Боява месодайни животни. Всъщност карат ги от Франция, боява ги пак ги вършат. Така за французите накрая почнаха викат да искат по-ниско тегло, носят ги по-малки клетта и аз никъде не мога да
на тази рентабилност. И сега покрива му е с фотоволтаик, има и биогазна инсталация. Сега изобщо ме интересува как ги карат, как ги връщат някакви трактора и си купят 3 коли. Една малка фиатче, една по-голяма ланча и едно BMW 6-ца джип такъв. Викам, сега искаш ще кажа от което е. Викам, това фиатче от кратите. Викам, че пъти от биогазната инсталация. Така че, но как да стане това в България? Предположение, че то не може да се построи това нещо. В момента, защото си няма кой длъжни са да изкупват възобновяемата енергия, но в същото време, примерно, може да ти кажат да ви дава една близка точка на присъединяване на 20 км от тук. Кой ще направи тази инвестиция? Тоест, предположение, че държавата няма стратегия да развива енергийната ефективност в селските райони, където би стабилизирала селскостопанския сектор, ами ги направи по плодородната земя, няма повече от тук нататък какво да коментираме. Да, грешка, която е направена, тя първа, тя е стратегическа грешка. Тя не е грешка, тя е умишлено направена за определени хора, нали за това, което всички хора публично пространство. Това е ясно на всички за какво става въпрос. Но това, от тук нататък ще плащаме много години от нашата държава. Някакво са чуден. И с мухи да ги нахраним, и с комари да ги нахраним, те идват нашите крайни мухи, защото е пълно с мухи в фермите. Така че те всеки ден завършват живота си в фермите и няма как да не станат обект на изящане от кравици, така да се каже. Наистина, те биха могли да имат много пълноценни противи, защото всички да си знаят, че на това незаменими администрации. Но да вземем един друг въпрос, който викам специалист по хранене, ме интересува по вашето становище. България знае, че има собствена система за оценяване хранителната стойност на страната. Тази която се различава много от използваните в света такива системи. Знае, че са най-добрите и целият свят е приятел. По-мислите, какъв е приносът на нашата система, българската, нали, в сравнение с това, ако бихме приели примерно френската или немската, където се знае всички са еталони в световната практика. Вие ме вкарвате в много голям бях. Ама аз ме вкарвам, като направим един публикация, гледам нашите колеги, като написали ПСЧ, МСЧ, ти няма къде го изпратиш, чуи нещо в новото разписание, хората не знаят да сте. И това всичко от таблични данни. Аз за това питам, как се справяте с този въпрос, като вие на практика, ако направите по българските норми една публикация, научна, няма как да разберат хората по света. Сега, далеч съм от мисълта, че ме вкарвате в бяг. Не вкарах никакъв бяг. Аз знам, че вие не знаете какво е моето мнение, но имаме в нашия отдел, в нашия институт, имаме две групи. Едната поддържа на тая, няма да казвам кои са, но едната поддържа системата, разработена 1995 година, така, Тодоров, Дърганов и така нататък. Другата част от колегията не подкрепя. Аз съм от втората група, дето не подкрепя. Защо? Защото, както казахте и вие сами, аз това се опитах да ви прекъсна, за да някой да не помисли, че ме насочвате до там. Наистина, когато тръгнеш да публикуваш, никой не знае. ПСЧ се превежда. Обаче това КЕМ и КЕР, какво е това? Има си общо приети 1864 година. Аз не случайно не споменах тази система. Значи това са неща, които са класика. Ако някой не иска да изглежда... Значи има си класически показатели. Едно време отиваме във фермата и те ме питат. Кажете ми, госпожа, какво тук пише, ПСЧ пише, това пише, аз какво да гледам? Аз това не го разбирам, какво? Казвам ми, гледай суровия протеин. Гледай суровия протеин и то ще те ориентира. Това е на първо време. Сега вече, аз лично в моите си никога не съм използвала КЕМ и КЕР. Има хора, които са години наред са провеждали експерименти, за да видят до каква степен на старата система, която ние използваме, до каква степен се покрива, е приложима и така нататък. Аз оставям без коментар тези изследвания, но аз пак препоръчвам да се използват класическите
Министерството здравство не е тук. Да. Мога ли да допълня само нещо във връзка с въпроса на колегата Кръстанова? Много ще се радвам, ако се е съгласен с мен. Не, аз имам друго становище по въпроса. Не мисля, че трябва системите да се поставят една на друга. И българската система и френската система са почти едно и също. Френската също има две кръвни единици за мляко и за месо. Българската също има две кръвни единици за мляко и за месо. Основата на френската система е на база на 1 кг ечемик при сухо вещество 87%. Това е нетоенергията от такъв ечемик, която е различна в зависимост от това дали е за мляко или за месо. Българската също, само че тя е нетоенергията на 1 кг овес. И в това отношение се различава. Но в никакъв случай и едната, и другата е нетоенергийна система. Като се каже френската, трябва да упоменеш колко, да кажем, килокалории, българската също. Немската едната е 1740, другата е 1840 килокалории, докато българската е 1425 килокалории. По това се различава. Но иначе нуждите на животните са съобразени точно с тези кръвни единици. И българската де-факто е копие на френската, независимо, че е на база на старата система, която взема за референтна стойност 1 кг овес. А за ПСЧ-то, тя е точно копия на френската система. Протеина смилаема в тънките черва, на база на неразградения протеин, плюс протеина, който се е формирал в тарапука от микробата. Така че няма место. Но винаги, който прави такива публикации, трябва да упомене на колко се равнява една кръвна единица за растеж или за мляко. 6 мегажоула. Това е. И аз бих искал да внеса едно допълнение. Сега, когато се появи, когато представиха тази нова система, професор Тодоров, професор Държов, ние на базата на опит, нашия опит, направихме по новата и старата система и на базата на получената позиция. Трябва да ви кажа, че отклоненията бяха малки, с изключение при агнетата, ако не се лъжи, имаше по-сериозно. И те са при агнетата и след това те го преработват това нещо. И смятам, че в съвременната, в предишната система, с тези допълнения, които са направили, това е голяма крачка напред. Тоест, ние сме доближили до европейските системи на хранене. Въпросът е друг. Въпросът е, че не са храни по-нови. Това е големият проблем. Че с изключение на тези големите фермери, които разбират същината на въпроса и всичко е на чувствително ниво. Така че аз съм на това мнение, че тя служи. Естествено, че всяка система има слабост. Естествено, би могла на базата на нови данни, за съжаление, да произвежда много данни, много малко експерименти провеждаме, евентуално да се внесат някакви корекции. Но на този етап съвсем спокойно може да се ползва и този, който ползва, да сгреши. Аз имам въпрос, беше за принципи с това, че съвременната сега наука и развитието на методологията е свързана с големи натрупване на информация. Вземем, примерно, един инфраред и светло вида. И това всичко е свързано с хиляди данни. Те даже сте ги свързали вече тези с интернет машините и направят резултат, че се отиват в това, защото да направят кривите колко може по-точно. Лексиката в целия свят на терминологията е една и съща. Аз не виждам никакъв принос, ако ние е различна от тази терминология. Сега, казваме, така иначе ще умножим по 6, ще получим същото. Що трябва да го умножаем по 6? Примерно, внасяме природата в кон, тя ще повече са разрастват България. Те, които внасят отиват в Франция и питат как играят, всеки играят в френската система. Те, които правят консултациите на най-големите ферми в страната, работят с американски, с немски и с други софтуери, които ценят именно това. Пращат си фуражите в Америка. Сега почнаха да пращат и при нашата лаборатория, защото тя е американска, всъщност тя може да ги пращат чак до Америка. Те просто е автоматична да знаят нещата, не как да са. Обаче,
просто не виждам никакъв принос от това, че имаме различна система. Това ми е въпросът. Какъв ми е приносът от това? Нали смисъл, ако се обединим в обща система, бих могли и да обогатяваме или да ползваме директно данните на другите системи, да ги правим по-разбираеми за хората. Иначе ние като научени се разбираме много, нали? Разбираме. Но това, което ние говорим, е различно от това, което хората им говорят, а пък резултати идват от другите хора. Защото им продават разни добавки, работи, имат инструмент, как да их повишат продуктивността. С този начин нашата терминология се използва общо взето в науката и много малко в практика. Това искам да кажа, че се явява проблем, защото накрая става те, че ние учените си говорим на един език, пък хората на друг постепенно. Това е всъщност проблема. Слушай, те направиха тези определения с оглед за практиците да бъде по-лесно. Да, обаче това значи, при публикуването на статиите никой не ти пречи да ги препечеш в мегаджаул